Cognathus radiatus, rat snake от Тайланд. Колубридна змия. Неотровна. Да направим един клип с неотровни змии. До сега да правим се с отровни. Да направим един път с неотровни. Това е фаза да сменя кожа. Така че обикновено са доста нервни животни. Това момчето му е за смяна на кожа и се дразни. Снимам се.